нататък с хрониката. Ами, Сашо, аз не знам как ще им запушат устите на тези тенисистки, но виж как запуши в кавички вратата този вратар. Направо много лошо го прецака, а най-интересно е, че това се случва в България и то в Варна по време на матча Кайс Парк Катеначо. Ти го откриваш някъде в безбрежния океан на Ами откривам YouTube. го тук да, и в YouTube го има, но в българските интернет сайтове. Това е двубой от аматьорското футболно първенство. Зрителите, които са присъствали на тази среща, са ловили този наистина комичен момент. Виждате как топката просто при един шут удря гредата и явно вратата не е застопорена, не е захваната хубаво и просто нищо не очакващият вратар падна в капана на собствената си врата, именно при тази атака на противниковия отбор. Не е била добре укрепена, защото рикошира в стената и безапелационно похлупи нищо неподозиращия страж, който може дори да се стресна, а пък тук вече неговите колеги и съотборници му помагат да върнат вратата в същото положение. Може да гадаем наистина какъв шок може би изпитал този вратар, който се хвана и се лови в собствената си мрежа, а пък иначе мина доста време преди да излезе, тъй да се нарече от тази ембрионална поза, както се пише въобще в коментарите като това видео. Наистина доста странна поза беше заел, защото мрежата го беше захлупила, а пък след този случай, както се казва, фразата футбол на малки вратички е доста обогатена с силно драматичен нюанс, който може да го свали надолу в класацията на най-безопасните спортове. Това още пише в въобще сайтовете, които разпространяват това любопитно видео. Ето, че и по българските терени в тази зала случая от аматьорското футболно първенство в Варна на матча Кайс Парк и Катеначо се случват крайно интересни и любопитни неща.